Здравейте! Днес ще играем на Brawl Stars. Днес ще играем обикновено на Brawl Stars. Няма нещо да правим да играем, защото е твърде много за малко. Затова обслужете. Събирам забавя. Малко ми остава. Почваме да играем. Готино. Особено докато и така смисъл не знам как да го смисля. Мисля да е приятно гледане. Между другото на вас, кой ви е любимия бройлер? Напишете в коментарите. На мен ми е Анджел, защото бие твърде много добре. Първа победа. За сега ми е първа. Мисля, че ще имаме и други, бе. Не само тази. Супер. Не знам защо няма такъв постоянно легендари дроп. Не знам защо или късмета не ми е такъв. Или просто не цъкам където трябва. Да, втора игра. И днес ще направим игри, защото няма много време. Виждате? Не ми се просто играе и трябва да се заляваме. Играем вече не махнаха старите бройлери. Мисля, добавиха много бройлери и цена по-тъпа играта. Само 3 ще направим още една и приключваме. Гледам да свършим по-набързо. Да се занимаваме толкова много. Да не оставим тази игра. Иначе трябва да направим още една. Сигурните са ми малко зле. Да се надявам, че ще играят добре. Но още че добре. Радвам се. Ще спечелим малко. Доста малко. Давайте. И това беше от мен. Чао!